Здравейте, това е Майнкрафт, аз съм Мазмиви, а това е първият епизод в сървъра на ето гей тука, Протон. Извинявай. Чакай, ще ти сложа вода. Чакай, ще ти сложа вода! А, така. Не ме убивай. Същото. Не дей, че съм 30 лево. 30 лево съм, не дей. Само да ти говоря, Египет. Този епизод ще направим един енчант, ще ти енчант на първия лък. Да, между другото... вижте моя красив меч. Патик смета, брат. Плюс тази кирка, която енчантнах още ония епизод и този красив меч. Сега ще видим дали ще ми се получи някой красив лък. Добре, дай ми стрелите. Нямам. 20 няколко стрели трябва да имаш. Добре, ела. Ти си ги остава. Добре, вари ги, вземи 20 стрели. Чакай малко. Чакам. Така, да видим какво ще ми спадне. Фак! И протончето няма да го има 2 минути. Всъщност ще се е заглушил микрофона 2 минути. Така, горе-долу добра, стабилна опция. Може 4 блъска на едно. Я кажи, много ли демидж бие? Той е АФК. Няма да разбере, че съм го ударил, това е добре. Добре, стабилна. Айде, давай. Вижте ми сета. Пак 2 сърца и половина. Добре, стабилно. И в този епизод ще започнем строежа на къщата, както видяхте от заглавието. Добре, той ще ми помага с строежа. Ари, ще паузирам докато то се оправи, че има някаква работа. Лъска. И отново сме тук и... Омага. И ще започнем строежа на моята велика къща. Така, като за начало, мисля, че вече имам план как ще изглежда. Замити малко дървесина. Ще има, както виждате, ще бъде от кварци дървесина. Какво правиш? Сега ще започнем само началото, само предницата на самата къща. Ти ще има един коридор. И това мое творение. Какво? Малко по-силно. Така вече е прекалено тихо. Това моето творение. Да, твоето творение, да. Това смих, сори. Имам бъркамта. Това ако не забравяш, ще го изтрия. Верно? Не, човек. Такова се викаш. Относно тук. Омага. Ти го виж после. Добре. Добре. И какво правим? Знаеш какво правим? Не, няма да денсим. Някой май ти звъна по телефона. Това не е странно. Да жив ли си? Добре. Не съм жив. Давай твоя идея, ако имаш някоя идея. Аз ще правя това кварца на блокове, чули. Бах ти работата, човек. Аз какво направя, аз съм най-добрия това билдър в България се, няма. Знаем те тебе, ти си просто невероятен. По-голям от тебе няма. Няма. Не, той Никичо едно и Волсайт разврати, че... Те шивани идиоти, маха ги. Тя не струват, те са пълни нобове. Именно. Това маха ги, че ме се побореш. Между другото, ако някой си помисли, че говорим сериозно за тях, не е верно, ние сме им фенове, поне аз. Аз не съм вече. Ще пълнеш и той идиот смотна. Стига, мокни се твори с устата, хората ги обичат, както аз. Ти гери си е. Имам преди, че съм им фен. Аз вече ги обичам. Не, човек, влюбен съм в тях. В момента говорим... Ето го само признанието на смифи. What the fuck, се бъгна. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Как хубаво? Какво е хубаво? Ти си тъп. Така ще бъде хода, дами и господа. Да. И нататък ще бъде една стена от кобълстон, така, дълга, само че още не съм си набавил кобълстон. Не знае, че се е бавам. Сега... И това се казва, че се шегуваш, а не баване. Ти българин си, бе. Българин съм, бе. Така мога да речеш, това нещо прибива. Ари, бе. Ари, бе. Виж как бяга. Не. Ти бягаш, а то далечаш от мен. Аз вземи с такова, товари, вземи с такова, че аз съм го сбрах.
Него тук. О, 20 диаманта, добре. Ти 20 диаманта. Добре, 20 блока. Не, шегувам се. И мисля вече да започна да снимам малко по-често, защото напоследък почти не снимам. О, рядко ми се получава така. Да, Направи повечето стъкло на стъклени панели. И тук много трябва много нещо, бе. И след това слез долу да вземеш някаква лопата. Направи една диамантена лопата. Няма правя никакви диаманти, ни шибани, тъпи лопати, няма правя. Чакай. На. Казва се, заповядай. Бе, аз съм българен. И знам какво кам, ти там си. Такова. Добре, вместо да ми ги даваш работи ти нещо тук така да слагай джамовете, глупостите, давай си идеите. Това диамант не да направя. Ами да. Как? Всъщност. Кой лево си ти? Това пети ще енчатна. Пети, ами направи една желязна енчантни. Аз вече направих диамантна. Ми тогава направи една желязна енчантни и диамантена си остави. А смисъл не я остави за тебе, остави в някой част. Ами арен, добре. Така. Хора и кандидатвайте по дяволите. Няма ли някакви кандидатури нещо? Викам, няма ли кандидатури? Опа. Малко обърках тук. Има, ама... Това не ме впечатля тук, ама... Ще трябва да ги видиш, защото аз не съм ги видял. Ама нямам торчове. Имам ще ги падим от тук. Къде е шибания? С шибаното такова? Аха, видях го. Шибан торчаре. What the fuck? Какво? За... това е за ниво 5, виж. Какво? Я? Не е зле. Охо, да. Дай ми се. Сега знаеш какво ще правиш? Сега хващаш лопатата и тук така подравняваш. Така, татък. Даже всъщност... Ето е така. До къде? Ми до... къде? До ето къде свърши, то свършва там. Идва една ти лопатата е тук. Аз си до оправя стъкляването. Врези ми лопатата. До къде? До... това тук ли? Да, видя ли лопатата къде е? Да. Вече сме вътре с едно стъкло. Викам, че сме вътре с едно стъкло. Трагедия. Голяма. Какво направих, бе? Кой ти ли? Бах, що се получи толкова тъпо? Що? Отново съм тук, прекъснаха ме леко, за което съжалявам. Няма да денсим. Ти не се съжаляваш да денсиш с такъв човек като мен. Малко поизчистихме тук тревата. И нека да продължаваме. Аре, ела. Секунда. Опа. Че... това времете ме желаят нещо. Кой ти желая тебе, бе? Бе, умри в кофта, бе. Така. И след това, част става... Така добре ли е, бе? Добре, бе, Макс. Еш. Това не трябваше да го почвам така, бе. Да не ми стигне мястото. Добре, ще остава този дърт. Знаеш какво, ще разваля нивата до половината. Това става ли да го вмахнеш и него? Тук обери тази част от нива. Виж, къде си? Добре, чекай малко, че ще ми пише. Айде, заеби ги тия, бе, какви си тия? Ти знаеш кой пише? Кой? Това Виктор, он е. Маджов? Да. Така да се продължавам къщата без тебе. Добре. Тук пак ще сложа дървесина. Така.
Аз ще оставя дърта, тук е дърта, тук е дърта. Не, нещо какво ми хрумна, сега ще намеси още малко кварц. Ей, Баче валя, не ще го спра. What the fuck? Това е грозно, човек. кое? Не това тук. Това е грозно. Кое е грозно? Това. Кое бе? Всъщност, Чакай бе, ти не знаеш какво съм намислил. това кварц е добре, но на черти е грозно. В момент целта ми е точно това. Като... Те знам, ще видим. В коментарите пишете как да бъде. От нормален кварц или такъв? От нормален кварц. Аз казвам от такъв. Вие си кажете мнението. Аз какво? Това ще поставям това, което че мързи да правя нещо. Ами, аз ти казах какво да направиш тук. Ела. Какво направя? Кажи, Да махнеш ето от дърт, ела. Кой дърт? Ето тук така го изравни пак до там. Ето тук. Тоест... Издържи го е така. Що бе? Ми, защото няма ми стигне мястото. Това ти е... Добре. Така. Това ли? Не знам дали забелязахте паузата. Добре си го изравня това. Така. Дано ми стигне мястото тук. Че, този клип е само с това пауза и па. Знам бе човек, само прекъсват какво направя. Така. Еми, това е си гейм. И това е... Ай, Штикен. така чува се тук как да го продължава. Ела, давай идеи бе, за какво си дошъл тук? Чакай, какво ти дам бе? Ми давай идеи, това тук как да го продължа. Казах да ми даваш идеи, не моркови и пшеница. И картофи. Добре, ще ги взема, чакай една. И само ми бавиш клипа, бе, ари бе човек. Еми, Баба, ти си ли гавил? Може... Чакай само това. Ще го демонстрирам така. Ми демонстрираме го така, ще копирам през другата страна. Абсолютно също, какво съм направил тук. Да я дам, тук може... Дай ми... Чакай взема. Това кварц. Ако има някакъв... Това дай ми кварц малко. No. Кварц. What the fuck, къде е кварца бе? Дадох ти го. Няма в мен. Ето така хвърлих кварц. Не, няма го. Чай да ревогам. Няма кварц. Чакай, ще ти дам още. Ма аз мисля, че тук хвърлих, в клипа ще се види. Може да съм го взел без да искам и да съм сетил. Бас ти го хвърлих. Така, тук беше. Тук беше така. Тук трябва да има... Не, значи. Добре, мутъфу. Как го направя сега? Ще ми трябва и квартове стъгове, аз ще направя. Тъй. Ей, бати. Трябва... Писна ми бе. Какво? Изгубих сумата му стъкло. Еми така, като не му играш Майнкрафт. Ба, почна да ми лагва нещо. Ти се снимаш ли? Да бе, снимам. Какво снимаш, че правя? Нищо. Как му се бъгне така? Тук сега ще сложи малко дърче, ме дразни това. Башто ми почна ми лагва така, бе. Защото си... лагваш човек, майби. Ставам най-добрия на Майнкрафт. Така с мен те изравнявам тук. Майкова. Трябваше преди епизода тук да подравним малко. Maybe.
Аз не че сега ще правя цялата къща, но просто ще положа първоначално първите основи. Това точно предната част на къщата ще положа. Ще направя. И ще приключвам епизода, няма бъде много дълъг. Не знам колко е станал сега. Може би сега е 10-15 минути. Дали има толкова? Ами 100 пази и... Дали ще има и 2 минути явно, Чак пък. Така. Нека да продължаваме. Мисля, че беше така. Я аз малко. Вижте. Сега ще дойда само го да прекопирам. И от другата страна. А какво ще кажеш за така? Ще чакай, бе. Това дразни човек. Кой е дразни? Тук съм махнал това. Какво? Бе, много малка, бе, ти чуваш ли се, бе? Не бе, виж това стъкло, бе. Виждам го, ама това е за завой, много малка ми направи къщата. Еми как? Бе, ти чуваш ли се? Аз искам поне до някъде тук да бъде тази къща. Широка. Само че въобще не предвидих, че това е толкова близо, въобще не съм обърнал никакво внимание, затова къща ще бъде някъде тук. И след време тази нива ще е гътна и ще направи някъде друга нива. И това за какво ти е чак пак толкова голямо нещо? Аз си мисля, че правиш нещо по-нататък, аз чудя как да я продължа. Не, това с което харесва ли ти? Горе-долу, аз за завой съм си го измислил вече. Как да го направя. Аз имах предвид малко да го продължиш, защото не искам навсякъде да е едно и също. Да е някакво едностранно. Искам да бъде малко... Ти не ми каза това. Какво? Ти това не ми каза ли да продължиш? Не си ме разбрал явно, сори. Той съм виновен, да, с което обиквам. Не съм се уточнил какво ме предвид. А само кеф е това, виж коя да е. Много кеф, че. Те знам. Добре. И пак не разбирам. Става много претупано някакси. Защо това голяма къща няма... Ама никакъв смисъл. Искам да имам някаква хубава голяма къща, човек, неща да имам някаква малка. Така, дай си я продължа. И това малко ли е според тебе? Малко е. Тя ще бъде и дълга на там. Те не знам. Направо ще дълга от това тук до това чак до моята къща. Нещо такова. Чушки. Чушки ли си мислиш? Добре. Не знам. Добре, си ме се оправиш. Това е много тъпо, брат. Не тъпо, човек. Ама... Дай знам. И... Това тази ферма ще няма така ли? Естествено, аз ще я преместя някъде другаде. И тогава... защо си я сложил? Защото с какво се преканвам, човек? Първоначално сложих там след... Не. Защо я сложи на това място тук? Защото първоначално не знаех къде... за къщата ли говориш? Или за фермата, че не те За фермата. Защото първоначално не знаех къде ще построя къщата. Сега пак ще паузирам, че... И отново сме тук, дами и господа. За 20 000 път. Съжалявам, но при малко майка ми влезе в стаята, сега ми звънят по телефона, сега какво толкова. Често копшнаха ме дразни, че ги пак. Ти си пълен. Не, в смисъл става много претруфано, човек. Става много стъкла, разбираш. Така. Да те кикна ли, човек? Не, дей ме киквай. Добре. Че ако ме кикнеш, не знам. После пак ще вляза и ще обя. После ще бана търва и навлечни. Избирай. Не, шумам се. Не, дей ме киквай. Не знаеш на какво съм способен. И ти аз, не. Това се получава тъпо. Не искам толкова да бъде едно и също. Искам да има малко по-така ново. Но ще ме странен това покрива. Значи, щом ще бъде това къща нали до тука. И си представи само колко това глина ще трябва. Не знам, че ми трябва много глина, аз се набавя. И значи ти това къща не ще я правиш около 20 епизода, може би. Чак пък 20 епизода, става много.
Добре. Чакай, ти това ще я правиш, нали? И това бе да снимаш, мейби. Не знам, мисля цялата къща да си направя докато снимам. Интересно. Така, ай че сега само правя клипа някакъв супер дълъг и скучен. И сега какво? Чува се как да го направя това тук. Не ми пук, ще го повторя, ще го направя също както там, само че този път с терисtel. Кога ще спяш? Няма да са. Можеш ли го прекопираш абсолютно същото от другата страна? Дето правя от тази страна. Пак ми звънят. И отново съм тук. Съжалявам, много тъпо се получи с тия паузи, ама какво се прави? Значи, то не беше това майка Виктор. Това не беше това баскетбол. То не беше излизане навънка, ме викат. То не беше и това времето е лошо. Така. Това не беше и сега ще ли се обади. Ето, и аз ти звъна след малко. Ти ми нямаш номер. Къде знаеш? Какво? Откъде знаеш, а? Не знам. Ти знаеш аз кой съм? Кой си ти? С един пик. Имам бривкопата, бе, гей. Знаеш кой си ти? Какво съм аз? Какво съм аз? Знаеш какво? Какво? Ми си едно. И без думи просто. Това се нарича тотален реч квит, нали? Не. Ела ми кажи тук, добре ли се получи? Престани да товариш клипа. Моля? Не викам, престани да товариш клипа и кажи тук, добре ли се получи? Ти не каза дали това ще бъде долу, там. До тук така го пънуваха, ама не сеш, че няма как да го продължа нататък. Защото ако ще го продължаш, ще стигне чак до Именно, то моите беше друго. Ето тук беше моето. Да, до тук беше твоята. Аз не искам да е до тук, искам да е още малко поне. Даже искам да е някъде до там. Само че не става. Само не ми занимава да махам ниви глупости пък и... Те не знам. Така ще бъде добра. Ще си роби. Ето дърво. Добре. Ще се опитам така да го копирам мъничко. Опитай се да го копираш. Мъничко, да. Дай ми кварц. На ти кварц. Чак малко, ти нямаш ли кварц? Нямам. Нямаш, но не ти дадох преди малко? Нямам в мене. Сериозно ли бе, човек? Да, човек, нямам. Стига. Чакай си имаш. Нямам какво рече, като така ще чакай да си имаш, той няма. Не, наистина, добре сега. Така. Ама то радно ли тук, на всичко е така. И сега по-рано ли трябва да завием така ли? Или не, това го няма тук на V3. Добре, само го видя. Добре. Бати за... Това ще го забравя. V3, така. Това ще бъде така. На 2-3. На 2-3. Бъд. Шибан Майнкрафт. Шибаната игра в Майнкрафт. В Майнкрафт. Тя че нещо ми става. Тук така малко ще го дръпна напред. Тук мисля поставя нещо. Брат, ще го измисля. Ти знаеш ли колко имам това по-английски на теста? На какъв тест бе? На това по-английски. В смисъл... класно нещо? Не, това е тест. Колко? 4,44. Браво те. Щях да умра на стола. Протон е машина. Протон. Така ли беше? Щях да умра, бе, щях да умра. Протон беше, нали? Чеш само бъркам името на той и той само ми се нерви. Ти като си тъп. Кой е тъп, бе? Рисприкските. Така, слушай, в този епизод щях да направя къща само единствено отпред, само че как гледам съм започнал да я правя. Я това си кажи... оценките по-английски, моля те. Оценките ми по-английски?
Ами, значи, мисля, че имам 4, тук там е още някоя четворка, тройка, 10-15 двойки, не 10-15, приблизително 10 двойки, тук там е още една-две четворки и една птица. 10 двойки, верно ли е? Там някъде, ти от ли си? Аз имам над 20 оценки, човек, колко искаш? Аз по-английски съм просто много зле, затова играя на български, дами и господа. Аз съм си българин, че скривам българин. Не съм като то, измамник. 10 двойки. Бе, де знам бе, човек, не съм Габриел. Ето го се повече. Може ли? Знаеш кой ме хрумна? Тук ще го издърпам още малко назад. Иначе, това квест нали ще ще се получи готино според мене. И според мене. Добре, изкопира го това точно. Добре, като съм го изкопирал, кажи ми от кой съм го изкопирал. Ще ми е малко любопитно. Аз? От тебе? Или как си туп. Добре, що бие смечи си вече. От тебе съм го изкопирал. Така, значи, това е така, значи. Утре така, добре. Това е тъпо. Тук има ли блок? Няма, добре. Сладут. Къде го е? Не. Къде го е? Да ти се рехса. Не ми се скриве. Така, този епизод сигурно стана вече доста дълъг, не знам. Сигурно отчаяващо скучен. Не знам, кажете дали е бил скучен, защото не знам дали е много интересен. Значи, Мога да научите нещо за билдването. Да. От Защото великия майстор. това съм го учил, но ясно, разбира се. Всъщност тук ми хрумна още една идея, която да го направим. И кажи кой те учи? Кой ме учил, бе? Копеле мръсно. Не, беше гумс. Не, първоначално, когато бях започнал да играя Майнкрафт, ние бяхме един клас с това тук. Да. И те ми бяха обяснявали как се прави печка, как се прави кирка. Аз се забравях и се нервех и така. След това ми казаха да търся в Википедия и аз почнах да търся оттам и се научих. Значи, това да кажем, че и двамата сме от град Левен. Да. Да. И това, което това иска да снима с нас. Да ни звънне така хубаво. Всъщност, ние двамата играем това баскет в едно училище. Нали бе? Да. Шибан Майнкрафт бък. Оф, не бе. Тук с чули искам да го направя малко по-така. Опс. Шибан. Брат, че съм гладен като куче, но... Гладен си. Но. Ми яш като си гладен. Мише, яма с кота паня. И разбрахте ли, Протон ще яде след като приключим този клип. Така че и вие може да отидете да хапнете нещо. Полезно е да за стомаха. Да. Maybe. Цов, аз път. Добре. Ако то това, че. Бе, де те знам, бе. Смифи. Ела съм малко тук, че... Сега ще дойда. Ела, нали ти тук... Петков. Къвта Петков, бе. Еми, добре. Па не е зле. Вижте, това спира тук. Не бе, сбърка е! Какво съм сбъркал, бе? Сбърка, виж тук. Това трябва да е така. Аз съм мисля, не. Така мисля, че така е. Чакай сега ще видя. Значи тук е втората. То пък, как мери човек? Еми, как да меря? Омага, нещо си объркал. Объркал си. Не съм. Нещо си объркал. Не съм. Чакай, нещо си объркал, ме. Да, нещо си объркал. Аз съм объркал, бе. Еми, глей. Не съм объркал. Добре, тук идва за първата. За първата колонка, а там е за втората. Еми. Чакай тук да видя как се направи завоя. Че може да спестим нещо.
Да. Какво? Да. Какво? Съжалявам много. Но ще Що? се наложи... да, ела. О, Тази да. тази града е тук. Видиш ли? Да. Видиш ли ако? Ще можеш ли да прекопираш точно от другата страна? Сори майка, но сега ще трябва да го развалиш. Аз не го правя. Ще влезем навътре с таковато, ма няма нищо. Така. Ама чакай малко, чакай. О, майко. За следващия епизод мисля да започна предницата за втория етаж. Или не, или да довърша първия. Не знам, ще видим. Но не ми се прави, но ти ще го правиш. Алфари бе, човек, за какво си дошъл? Помогни ни малко. Някой път може ти да ме викаш, там ти помагам, нямам нищо против. Случайно. Да имаш ти някаква Аз хубава се справям подкрепа. само, защото съм мъж. Абе, това някакъв намек ли трябваше да бъде? Ми да, ти кажи. Добре. Цоф, ти имаш много хубав глас. Знам. Бати коментара. Имаш много хубав глас. Ами да, и аз съм го писал на много хора, че имам много хубав глас. Но Верно ли не, бе? не. Само на Ива сайт. Верно ли? Нещо такова му бях му писал, че е много яко снима, някакво такова. Преди му бях писал, че Не, това много не е яко, признак. че много яко снима и че има там. Някакви такива глупости му бях писал. То си е Бе, това е чистка смет, бе, брат. Такъв таман той ще му... не казвам. Ай, той ще ли снимаш? Добре, тук ми ще се получи прекалено еднообразно, мамка му, не искам да бъде така. Еми... Сори, пич. Това не мога да го направя, защото това е бати шибаната къща. Пишете в коментарите, леле, започна да се получава хубаво. И ако Не. започна да се получава хубаво, пишете много яко. Ако пък не, пишете пак, че е много яко, така да ме мотивирате, иначе мълчаете от живота. Така, какво правих? Нищо. Но откъде е сигурен, че е нищо ми, ако е нещо? Аха. Аз те знам тебе. Не, всъщност там има такова. Че нямам едно брадве човек тук да ги чупам. Нямаш ли братва? Нямат. Не с какво я чупиш, бе? Мискирка. Бах, идиота ми, направи си братва, вълник. Ти дори ще направят на диамантни. Не е диамантена. Добре бе. Че използваш моите диаманти. Като знам какъв, че алчин буклук. Копи да мъртв. What the fuck? Това го изгубих къде? Тук. Не. Къде ти е базата, пия? Ще го изгубих. Аз затова го бях направил колонка, една малка колонка от дърта, ама ти имах, на. Защото... Паричи на къщата. Така, правим едно брадве. И отново съм тук, дами и госпожа, след поредната пауза, разбирате ли, майка ми пак ме прекъсна. Само, че този път ме прекъсна за малко по-дълго време и протон... Добре. И протон... такова излезе, защото трябва да ядем. След малко ще се върне, аз не искам да го чакам просто. И като гледам клипът стана вече доста дълъг и мисля да го приключвам, само да довърша тук тия работи. И като за следващия епизод ще започнем да правим, няма правим задната част, тя ще бъде така отворена, след това ще завършим по-нататък. Ще почнем да правим втория епизод, майко, втория етаж и така. Сега да видим. След поредната пауза, за което много се извинявам, наистина, но имаме гости, майка ми постоянно ме прекъсва за разни глупости. Така са няма какво ви обяснявам. Че таковато ми свърши. Да, докъде бях стигнал, казвах за следващия епизод, че ще започнем втория етаж. Или поне аз, този път ще бъде без протон, ще само ме бавим. Прото не, сигурен съм, че гледаш този клип, само ме бавиш. Товариш ма. Като снимаме някой дойдеш тук ми се пречка, ще те убия. Да. Не, нищо, аз съм те поканил. Така, на какво говорех? Че ще правя втория етаж. И ще го започнем така отгоре и мисля тази къща да бъде 3 или 4 етажа и плюс тавана, без тавана, да е. 3 или 4 етажа. 4 етажа ще бъде, да. 4 етажа ще бъде.
Плюс тавана ще бъде 5 етажа. Доста голяма ще стане, наистина. Така, надявам се да стане готина. Вторият етаж мисля да бъдем доста по-готин по ефекта на този. И сега, след като приключа клипа, ще довърша онази част. И отзад ще оставя така зейнала тази задната част. И така. Добре, това беше от мене. Надявам се този епизод да ви е харесал. Благодаря, че гледахте и чао!